Благословено Царство Отца и Сина и Святаго Духа, нини и присно и вовеки. Слушате първия възлъст на Святата литургия, която се извършва в катедралния храм на Благоевград, във ведение Богородично, ръководена от Неврокопския митрополит Серафим. Заедно с него служат председателят на храма, иконом Андон Шавулев, и протоиерей Николай Иванов, както и двамата дякони Ангел Вангелов и Павел Павлов. Песнопенета се изпълняват от смесения хор за източно-църковно пеене при Неврокопска митрополия, създаден и ръководен от професор Йоанис Папахронис. Радвам се днес през новата година отново да сме с вас в тези благодатни свещени часове, когато в неделния ден отиваме в Божия храм, за да се помолим на Бога за себе си и за нашите близки, а и да участваме в Светата Евхаристия с причастяване или най-малкото с молитва. Днешната неделя, според реда на църковния типик, 14-та след неделя подир Въздвижение, след Кръстов ден, я наричаме неделя на Иерихонския светец, на Иерихонския слепец, защото ще се прочете евангелският откъс от Евангелието според Лука, 18 глава, случая с изцеряването на слепия от Иерихон, който е молил Иисус Христос да го изцери, да му даде, да му върне светлината. В днешния ден църквата е отредила да се празнува паметта на преподобна Ксения Римлянка от древността, християнска подвижница, както и на една сравнително съвременна от началото на миналия век, блажения Ксения Петербургска. През тази неделя владеещият глас от византийското осмогласие е осмият, последният глас. На него ще бъдат изпълнени основните песнопения през този ден. Януари месец, както всички знаем и го споменаваме, е ден на празници. Но освен големите празници, започвайки с първия ден, когато е честване на обрезанието на Исус Христос и паметта на свети Василий Велики, или след това Богоявление, или Иванов ден, денят на свети Йоан Кръстител, през този месец честваме видни подвижници на църквата още от древността, като преподобни Теодосии Велики, но заедно с това българската църква е отредила да се празнува и паметта на български светци, като преподобни Евтимии, заедно с преподобни Евтимии Велики, един от древните подвижници, също така свети Евтимий и патриарх Търновски. Честваме паметта на българските светци, свети Дамаскин Габровски, новомъченик от началото на 19 век, но също така и на преподобни Ромил Видински, на свещеномъчениците Петър и Сиони Български, които са пострадали за вярата в Одрин в началото на 9 век. В този ден
В този месец празнуваме паметта също така и на преподобни Макарий египетски, един от големите отци на ранната църква, но също така и на преподобни Антоний Велики, свети Атанасий, свети Кирил, архиепископи Александрийски. А в утрешния ден ще празнуваме един от големите богослови на ранната църква, свети Григорий Назиански, архиепископ Константинополски. Ще празнуваме паметта и на свети преподобни Ефрем Сириец и Исак Сириец, двама видни богослови и подвижници на православието от сирийски происход. Паметта на свети Димитрий, мъченик Димитрий Сливенски. Всички тези празници не са толкова повод, за да се веселим или за да правим угощения, а по-скоро за да се замислим върху подвига на съответните хора. Били те пустинници, прекарали далече от света своя живот в молитва и покаяние за своите грехове. Били те архиереи, ръководители на поместни църкви. Били те учени хора на църквата, които като свети Евтимий български патриарх Търновски, който е бил забележителен учен на своето време, втората половина на 14 век. Накрая той става и, както знаем всички, става и всъщност етнарх, ръководител на народа в годините, когато вече България е завладяна, когато царят е избягал преди това и народът е останал като овце разпилени без пастир, както се казва в житието му. Ние се включихме в самото начало на Светата литургия и сега хората изпълнява първи антифон на литургията, песнопение, което се нарича така, защото се е изпълнявало от два хора последователно, антифонно. Това е 102-я псалом от Псалтира, в който се казва: Благослави душо моя Господ и цялата моя вътрешност, да благославя, Неговото свято име. Благославяй душо моя Господ и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавил гроб твой живот, овенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища на Моисей и на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господ към уния, които се боят от Него. Колкото далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милва синове, тъй и Господ милва уния, които му се боят. Защото Той знае нашия състав и помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят. Тъй цъфти Той, понесе се над него вятърът и няма го, и място му вече не го познава. А милостта на Господ е от век и до века към уния, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Дяконът възглася кратката ектения. Пак и пак с мир на Господ да се помолим. В това време свещенослужителите тихо четат молитвата: Господи Боже наш, който имаш власт несравнима и слава непостижима,
Милост неизмеримо и човеколюбие неизмеримо, неизразимо, сам Владико по Твоето добросърдечие, погледни на нас и на този свят храм и прояви към нас и към ония, които се молят с нас, Твоите богати милости и Твоите щедрости. Хорът запява втория антифон. Това е 145-ят псалом сега, в който се казва: възхвалявай душо моя Господ, ще възхвалям Господ в живота си, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Не се надявайте на князе, на човешки синове, в които няма спасение, защото ще излезе духът му и той ще се върне в земята, от която е взет. В този ден ще погинат всичките му помисли. Блажен е оня, комуто Бог Яковов му е помощник и неговото упование в Господ своя Бог, който сътвори небето и земята, морето и всичко, което е в тях. Който запазва истината навеки, извършва съд над обидените, дава храна на гладните. Господ освобождава окованите, Господ умъдрява слепците, Господ вдига падналите, Господ обича праведниците. Господ запазва пришелците, сирак и вдовица приема, а пътя на грешните ще погуби. Ще се възцари Господ навеки, Твоят Бог Сионе е от род в род. Тук завършва псаломът и антифона ще продължи с древната песен: Единородни сине и Слово Божие, ти си безсмъртен и си благоволил заради нашето спасение да се въплатиш от Святата Богородица и винаги Дева Мария, като без промяна си станал човек, а когато се разпна Христе Боже, със смъртта си порази смъртта. Ти си един от Святата Троица, прославен заедно с Отец и Святия Дух, спаси ни. Последва пак малка ектения, призивът на дякона, пак и пак с мир на Господ да се помолим. Господи, помилуй, застъпи, спаси, помилуй и съхрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй, защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. И към Света Богородица, като поменем заедно с всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си и един другиго и целия си живот на Христос Бог да отдадем. И свещеникът ще завърши с възгласа: защото си благ и човеколюбив Бог и на Тебе, Отец и Син и Свети Дух, въздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Започва третият антифон хорът.
Свещенослужителите тихо казват молитвата. Ти, който си дал тия общи и единодушни молитви, който си обещал на двама или трима съгласили се в Твое име да изпълниш молбите им, сами сега изпълни просбите в полза на Твоите раби, като в сегашния век ни даваш познание на Твоята истина и в бъдеще ни даруваш живот вечен. А хора казва блаженствата, тези изречения, които Исус Христос е казал в проповедта на планината, блаженни бедните духом, защото тяхно е небесното царство, блажени са плачещите, защото те ще се утешат, блажени кротките, защото те ще наследят земята, блажени гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. И след всеки един от тези стихове, след всяко едно от тези изречения, започвате с думата блажени, се пее по един тропар от днешния канон, посветен на Възкресението, защото всяка неделя всъщност ние честваме Христовото Възкресение. Всеки неделен ден е за християните като едно малко Христово Възкресение. В първия тропар се казва: спомни си за нас, Христе, Спасителю на света, както си спомни за разбойника, когато беше на кръсното дърво, и ни удостой всички човеколюбче с небесното царство. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще бъдат наречени синове Божии. Блажени гонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Днес Христос, се казва в тропара, възкръсна от гроба и на всички вярващи подари нетление и радост, обновява мироносиците след страданията и възкресението си. Блажени сте, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас каква да е лоша дума заради мене. Е следващото изречение на Исус Христос и следва тропарът. Радвайте се, мъдри жени мироносици, които първи видяхте Христовото възкресение и го възвестихте на апостолите. С което извършихте призив към целия свят. Последното изречение от блаженствата: радвайте се и се веселете, защото е голяма наградата ви на небесата. Апостолите се показаха Христови приятели, застанали заедно с Него в славата Му на небесата, и с дразновение се застъпват за нас пред Него и като Негови ученици го молят. Слава на Отец и Син и Свети Дух, краткото троично славословие и молитва към Света Троица, безначална Троице, неразделно същество, съпрестолна единице, чрез славата получавате и трите лица една чест, превъзначално естество и царство, и спасявате всички, които те възпяват. И сега, и всякога, и вечни векове. Амин. Последният тропар от третия антифон, а всъщност служителите в това време излязоха от северната врата на алтара, като най-отпред дяконът носи
Светото Евангелие, от което ще се чете малко по-късно, откъса за днешния неделен ден. Те отидоха до архиерея, който остана в центъра на храма до този момент. И сега заедно с него, пеейки песента «Дойдете да се поклоним и паднем пред Христос», ще влязат всички в светия олтар. Премъдростта е това, нека застанем прави, призова дякона на църковнославянски и архиереят запя: «Дойдете да се поклоним и паднем пред Христос, Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем. Алилуия!» Пейки, архиереят благославя в всички посоки. Богомолците в храма, а хорът отвръща на тези благословения с обичайното на много е лета владико. Втората част на тази песен ще изпее сега и хорът. Спаси ни, Сине Божий, воскреси из мертвих поющия тя, алилуия. Спаси ни, Сине Божий, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем, алилуия. Но служителите, начало с митрополита, запяват възкресния тропар, т.е. тропара на 8 глас за днешния неделен ден. От висините си слязал добросърдечни, приел си тридневно погребение, за да ни освободиш от страданията. Ти си наш живот и възкресение, Господи, слава на Тебе! Същият тропар на църковнославянски свисотишнишеле си изпълнява сега и хорът. Сега хорът пее тропара на въведение Богородично в храма, т.е. тропара, празничната песен за празника, на който е посветен този храм в Благоевград. В тропара се казва: «Днес е начало на Божието благоволение и предвещание за спасението на човеците. В Божия храм Дева тържествено се явява и на всички Христос предизвестява. Нека към нея и ние с висок глас да запеем: радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя». Започвайки с пеенето на тропара вътре в светия алтар, започна да кади в алтара към светия престол, към жертвеника, където са приготвени даровете, хляба и виното за Светата Евхаристия, за претворяването им в тяло и кръв
Христови, по-късно на литургията. След това кади пред иконите в иконостаса и към народа. И ние присно и во веки веков, амин. Отрободе вичо святи. Митрополитът запява рождеством твоим и руце Симеоне в началото на февруари месец празник Сретение Господне. Осветил си девическата утроба с Твоето раждане и си благословил ръцете на стареца Симеон, както подобава, и сега си побързал и си ни спасил, Христе Боже, но умири раздорите в живота ни, укрепи народа, когато си възлюбил, единствени човеколюбче. Хора довършва последните две думи. Един е човеколюбче, единствени човеколюбче. На Господ да се помолим, призовава дякона. Яко святи си Боже наш, и Тебе слово. Архиереят казва възгласа, защото си свят, Христе Боже наш, и на Тебе слава и Тресвятата песен въздаваме на Отец и Син и Свети Дух, сега и всякога и във вечни векове, завършва дяконът, а хорът, отговаряйки амин, да бъде. Както знаете, тази дума амин я употребяваме многократно и в ежедневното си богослужение или лични молитви, а заедно с другата дума алилуия, а те са най-често употребяваните, запазени в почти оригиналния си вид, с леко променено произношение от еврейския език от времето на Исус Христос, а също така и някои други еврейски думи се употребяват, макар и доста по-рядко в богослужението. Това е просто един белег за поддържане на традицията на източниците, откъдето е дошла нашата религия. Защото Иисус Христос е проповядвал на еврейски или онази форма на еврейския, наричана от учените после арамейски език. На този език той е разговарял, на този език са го питали хората или неговите апостоли и той им е давал разяснения. Едва след това, когато след неговото възкресение и слизането на Светия Дух над апостолите, когато те са тръгнали да проповядват Христовото учение в тогавашния гръко-римски свят, но в източната му част предимно, където гръцкият език е бил всеобщият език, те са проповядвали на гръцки език. Език, който е бил наистина разпространен и дори в Палестина също се е говорил и е бил разбираем за хората. Тресвятата песен: Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни, се изпълнява трикратно от хора, но когато служи архиерей, се изпълнява и от архиерея и останалите свещенослужители в алтара. При това архиереят благославя с двусвещника и трисвещника Светия престол.
Архиереят извършва трикратното благословение към народа при разделно пеене на Свети и Боже от останалите свещенослужители в алтара. Господи, Господи, погледни от небето и виж и посети това духовно лозе и го утвърди, защото го е насадила Твоята десница. Вярващите, църквата като общност от вярващи се уподобява на едно лозе, насадено чрез Божията десница. Защото, както казва сам Исус Христос, никой не може да дойде при Мой Отец или при Мене, ако не го призове Отец, Бог Отец. Господи, спаси благочестивите, призова дяконът. Същите думи изпяха свещенослужителите, сега ще ги повторят и хористите. Чуй ни, Боже. Многолествие за българския патриарх Неофит, главата на българската църква. Ще последва и многолествие за главата на Неврокопската епархийска църква. Изпява последното Свети и Боже, заключителното, и ще последва четенето на апостолското четиво за днешния неделен ден. Да внимаваме мир на всички. Четецът
прочете прокимена предварителния текст, който изпява хорът. Това са стихове от псалмите. Знаене в Юдея Бог, велико е Неговото име в Израил. Хорът пее основният стих на прокимена. Помолете се и въздайте слава на Господ нашия Бог. Мир на Тебе, който чете. Следва трикратно изпълнение на Алилуя. Тази еврейска дума, която означава хвалете Бога. През това време ще се извърши каденето отново в Светия алтар, след това пред иконостаса и към богомолците в храма.
Старшият от свещениците даде на старшия от дяконите Светото Евангелие, което лежи върху Светия престол, и той сега ще огласи текста на неделното четиво от Свети Евангелист Лука. Когато служи архиерей, дяконът изпросва от архиерея благословението за прочетенето на Евангелието, съответно благославяйки архиереят му пожелава също така Бог да му дава сили и да изпълнява не само да чете, но да изпълнява онова, което е казано в Светото Евангелие. В онова време, когато се приближаваше Исус до Ерихон, един слепец седеше край пътя и просеше, и като чуда минава край него народ, попита: какво е това? Казаха му, че Исус Назорей минава. Тогава той завика и каза: Иисусе, сине Давидов, помилвай ме. Тия, които вървяха напред, смъмриха го, за да мълчи, но той още по-силно викаше: Сине Давидов, помилвай ме. Иисус се спря и заповяда да му го доведат. И когато ония се приближи до него, попита го: какво искаш да ти сторя? Той рече: Господи, да прогледам. Иисус му рече: прогледай, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след него, славейки Бога. И целият народ, като видя това, въздаде Богу хвала. Чухме в днешният евангелски разказ изцеляването на слепия в град Ерихон, недалече от течението на река Йордан, в низината на долината между Генисаретското езеро и Мъртво море, където се влива река Йордан. Едно от многото чудеса, които извършва и Исус Христос, и в който случай отново виждаме как Исус Христос задава един въпрос, който сякаш е излишен, сякаш е очевидно какво може да иска един сляп човек от Исус Христос. Верно е, че слепецът не му казва: Исусе, направи ме да гледам или отвори очите ми, а му казва само: помилвай ме. Но най-голямата милост, естествено, която може да проси един сляп човек, безспорно е Бог да му отвори очите, да го направи отново зрящ. Исус Христос го запитва: какво искаш да ти сторя, просто за да даде възможност на слепия лично да изрази желанието си да бъде и той зрящ, да прогледа. Иисус Христос удовлетворява тази молба на целия му живот, всъщност на човека, и той, благодарен към Бога, започва да го прославя. Дяконите произнасят сега молитвите, наречени ектении, усилни, протяжни молитви преди Херувимската песен. В тази сугуба ектения се молим за Божията милост
за българския народ, за неговата сила, победа, пребъдване в мир, здраве, спасение, за църковната власт, за митрополита, за блажените и преснопаметни създатели на храма, в който се извършва богослужението, за всички по-рано починали отци и братя наши. Молим се за дарителите, за този свят и всечестия храм, за уния, които се трудят, които пеят и се молят в него, и за присъстващия народ, който очаква от Бога велика и богата милост. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, въздаваме слава, сега и винаги и във вечни векове. Завърши ектенията свещеникът, а дяконът, втория дякон, продължи с ектенията за огласяваните или оглашените, тези, които се подготвят за свято кръщение. Ние се молим за тях, Господ да ги помилва, да ги настави със Словото на истината, да им открие благовестието на правдата, да ги присъедини към Светата Вселенска Апостолска Църква. Вие, които сте оглашени, излезте, никой от оглашените да не остане, а ние, верните, с мир на Господ да се помолим. В древност, при този възглас, не кръстените, само подготвени за свето кръщение, е трябвало да напуснат храма, за да останат вътре само кръстените, вярващите, верните, които ще участват в Святата Евхаристия и ще се причастят с тялото и кръвта Христови, на което имат право, разбира се, само кръстените. В това време също служителите тихо казват ектенията, казват молитвата. Благодарим Ти, Господи Боже, на силите, които си ни удостоил, да застанем и сега пред този свят Твой жертвеник и да паднем пред Твоята милост за прошка на нашите грехове и за греховете на народа, сторени по незнание. Архиереят завършва. Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Да всякога закрилени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отец и Син и Свети Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Хорът ще запее херовимската песен, наричана така, защото започва с думите Иже херовими, тайно образующе. Тоест, ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем Царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуия! С тази песен ни се напомня необходимостта в такъв свещен миг да изоставим житейските, всекидневните грижи. Те няма никога да свършат, но има моменти, в които ние трябва да се обърнем всецяло към душата си, към Бога, да се посветим на своето висше призвание като Божии създания, като човеци, най-съвършените от творенията Божии на този свят. Хорът изпълнява херовимската песен на осми глас. В това време свещенослужителите, начало с архиерея, четат тихо молитвата. Никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи, или да ти служи царю на славата, защото да се служи на тебе е велико и страшно дори за самите небесни сили. Обаче ти, поради своето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, ти действително и неизменно се станал човек и първосвещеник за нас, и като Господар на всичко си ни предал свещено действието на тая спасителна и безкръвна жертва.
защото Ти единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари, Ти си носен на херовимски престол, Ти си Господ на серафимите и цар Израилев. Ти единствен си свят и сред светии пребъдваш, проче Тебе едничък благ и добро послушлив, моля, погледни към мене грешния и недостоен Твой раб и очисти душата и сърцето ми от всяка лукава съвест и мене, който със силата на Твоя свят дух съм облечен с благодата на свещенството, удостои ме да застана пред тая света Твоя трапеза и да извърша свещено действието на светото и пречисто Твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам към Тебе, навел глава и Ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърли и сред Твоите чада, но удостои мене грешни и недостоен Твой раб да Ти принеса тия дарове, защото Ти си, който принасяш и си принасен, който приемаш и си раздаван, Христе Боже наш, и на Тебе с безначалния Твой Отец и през свети и благ и животворещ Твой Дух, въздаваме слава сега и винаги и във веки веков. Амин. И продължават с 50-я покайния псалом от псалтира, който най-добре от всички други псалми изразява покайното настроение, което е необходимо, съзнанието за собствените грехове, когато ще извършваме свещено действие, особено най-важното от всички таинства на църквата, Светата Евхаристия. В този псалом четем: помилваме Боже по голямата си милост и по многото си щедрост и изгледи беззаконията ми. Много пъти ми уми от моето беззаконие и ми очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, едничке, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ми си соп и ще бъда чист. Уми ми и ще бъда по-бял от сняг. Дай ме да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и излади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и Светия Твой Дух ни отними от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения Ти не благоволиш. Жертва Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твой алтар ще възложат телци. До тук свършва псаломът, но свещенослужителите продължават и с следните три молитвени тропара. Помилвай ни, Господи, помилвай ни, защото ние недоумяваме какъв отговор да Те дадем за нашите грехове, но само тази молитва, като на владика, на господар, ние грешните Ти поднасяме, помилвай ни. Господи, помилвай ни, защото на Тебе се уповаваме. Не се прогневявай прекалено спрямо нас, нито си спомни за нашите прегрешения и беззакония. Но погледни и сега като добросърдечен и ни избави от нашите врагове, защото Ти си нашият Бог, а ние сме Твои люди. Всички сме дела на Твоята ръка и Твоето име призоваваме. И накрая третия тропар към Света Богородица. Благословена Богородице, отвори ни дверите на милосърдието, та ние, които се надяваме на Тебе да не погинем, но да се избавим чрез Тебе от бедите, защото Ти си спасение
за християнския род. Митрополитът завършва с последните молитви проскомидията, тази предварителна част на Евхаристията, т.е. подготовката на даровете, когато от просфората, от този малък хляб се изрязва централната част, така нареченият агнец, с думите върху него изписани в инициали Иисус Христос ника побеждава. Иисус Христос побеждава. И други частици за Света Богородица, за ангелските сили, за светците, а също така за живите и за покойните християни, които свещенослужителите или пък архиереят споменават по време на проскомидията, а също така и в Светата чаша се налива вино и вода, така както и в Евангелието е казано, че когато Исус Христос е умрял на кръста, а войниците, за да се уверят в Неговата смърт, са пробили с копия ребрата му и буквално там е казано и веднага изтече кръв и вода. Горната покривка на светите дарове, така наречения въздух, с който се вее, след това е по време на литургията, при четенето на вероюто, на символа на вярата. Архиереят го положи върху раменете на старшия от дяконите, отец ангел, който ще вземе дискуса и ще върви напред на великия вход, който всеки момент ще започне, а старши от свещениците, отец Андон, поема от ръцете на архиерея светия потир, ще ги пренесат през целия храм, за да ги поднесат на архиерея, който ще ги очаква на царските двери. Всички вас, благочестивите православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога и във вечни векове. Амин, отговаря хорът. Младшият от дяконите, отец Павел, поднесе кадилница на архиерея да прикади светия дискус и сега ще извърши поминаването. Започна с църковната власт, патриарха, синода, всички свещеници, дякони и монаси, след това благочестивия български народ, правителстващия състав, всички да помене и христолюбивото воинство, всички да помене Господ Бог своето царство. Да помене Господ Бог от царстви свое. Свещеникът, казвайки Твоето архиерейство, архиерейско достоинство, да помене Господ Бог, поднася светия потир и архиереят поменава покойниците, починалите български патриарси Кирил и Максим, българските екзарси Антим, Йосиф, Стефан, неврокопските митрополити,
и всех от века почивших брати, отложивших во светен граде се, воено ли во граде се, да поведе Господ Бог во царстви свое. Блажено почившего, блажено почивших благочестивих и православних царей българских, блажено почившего освободителя нашего, императора Александра Николаевича из тех нуждей и воинов падших на поле брани, за веру и освобождение отечества нашего и всех от века почивших, де благочестно лежащи и повсюду православни християн, да поведе Господ Бог во царстви свое, всегда ниде и присно, и во веки веков. И торок приложнико, дарителе, благокрасителе, предстоятеле, свещенослужителе, настоятеле, брати святаго храма сего, рождающих се и поющих не, всех учащих и учащих се во страсе Божии, вас и всех благочестивих и православных християн, да поведе Господ Бог во царстви свое, всегда... Накрая митрополитът помена председателят, свещенослужителите, служителите при този храм, пеещите и молещите се в него, всички учащи, обучаващи и обучаващи се в страх Божий, да помене Господ Бог в своето царство. Хорът продължава с втората част от херувимската песен, за да приемем, да посрещнем царя на всичко, когато ангелските чинове тържествено носят невидимо. Алилуия! Светите дарове, които бяха пренесени през храма от жертвеника върху Светия престол, архиереят ги положи в ляво дискуса с агнеца и другите частици, а в дясно Светия потир тази частица се нарича агнец, защото това всъщност е един къс хляб, който след това ще бъде претворен в тялото на Иисус Христос, който е наричан агнец Божий, наречен е така още при кръщението му от свети Йоан предтече и кръстител, който казва на народа: ето агнецът Божий, който взема върху си греховете на света. Да допълним молитвата си към Господ. Дяконът произнася просителната ектения за предложените драгоценни дарове, хляба и виното, за този свят храм, за тези, които с вяра и благоговение и страх Божий влизат в него. А всъщност служителите сега тихо казват молитвата: Господи Боже Съдържителю, Ти, който единствен си свят и приемаш хвалебна жертва от тези, които Те призовават от все сърце, приеми моленията на нас грешните и ги принеси пред Твоя свят жертвеник и ни удостои да Ти принасеме дарове и жертви духовни
за нашите грехове и за греховете на народа, сторени по незнание, и ни удостои да намерим благодат пред Тебе, за да Ти бъде благоприятна нашата жертва и да се всили благият дух на Твоята благодат в нас, в тези предложени дарове и във всички Твои люде. Прегрешени наши, у Господа просим, подай, Господи, добрик и полезни в душам нашим. Тази ектения се нарича просителна, защото в нея изпросваме от Бога, ангел на мира, пазител на душите и телата ни, прошка на греховете ни, доброто и полезното за душите ни и мир в света, да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние, да имаме християнски, безболестен, непосрамен, мирен завършик на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд. От Господ да просим. Славлю Водичицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи! Сегодня мир родного Сына Твоего, с Ним же благословен си со пресвятим благим, чрез щедростите на Твой еднороден Син, с когото си благословен, заедно с Всесветия и благ и жотвращ Твой Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Завърши ектенията свещеникът. Мир на всички и на Твоя Дух отвръща хората. Да възлюбим един другиго, да в единомислие да изповядваме. Хорът продължава репликата да изповядваме Отец и Син и Свети Дух, Троица единосъщна и неразделна. В това време свещенослужителите в алтара се поздравяват с думите. Младшият казва: Христос е посред нас, а старшият казва: е и ще бъде. Заради този поздрав между свещенослужителите, хорът пее и следващата кратка песен: Ще те възлюбя, Господи, крепост моя, Господ е моя твърдиня и мое прибежище и мой избавител. Сега дяконът с призив дверите, дверите да се затворят вратите, т.е. от този момент, защото ще започва вече евхаристийният канон, евхаристийният чин. След това ще кажем символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светий и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтий Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи одясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Светий, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и с Сина и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква,
Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, призовава дяконът отново. Да стоим с благоговение, да внимаваме, за да пренесем в мир светото възношение. И хорът пее: благодата на мира е хвалебна жертва. Благодат Господа нашего. Архиереят ще благослови народа, произнасяйки думите: възгласа благодатта на нашия Господ Иисус Христос и любовта на Бог и Отец и общуването на Светия Дух да бъдат с всички нас. И с Твоя Дух. Горе да имаме сърцата, т.е. да издигнем сърцата си нагоре. Имаме ги към Господ. Издигнати са към Господ. Да благодарим на Господ. И хорът запява: достойно и праведно е да се покланеме на Отец и Син и Свети Дух, Троица единосущна и неразделна. В това време всъщност служителите тихо четат молитвата: достойно и справедливо е да те възпяваме, да те благославяме, да те хвалим, да ти благодарим, да ти се покланеме на всяко място на Твоето владичество, защото Ти си Бог, неизказан, неизследим, невидим, непостижим, който вечно съществуваш и винаги си един и същ. Ти си единороден, Ти и единородният Твой Син и Светия Твой Дух. Ти от небитие си ни привел в битие и падналите пак си въздигнал и не си престанал да вършиш всичко, докато не ни възведя на небето и дари Твоето бъдещо царство. За всичко това благодарим на Тебе, на единородния Твой Син и на Твоя Светия Дух, за всички сторени за нас видими и невидими благодеяния. А небесните сили, казва гласно архиереят, небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват. И хорът продължава репликата с ангелската песен: свят, свят, свят е Господ Савот, изпълнен на небето и земята с Твоята слава. Осанна в висините, благословен е идващият в името Господне. А архиереят и другите свещенослужители тихо четат заедно с тези блажени сили: и ние, човеколюбиви владико, възкликваме и казваме: свят си и пресвят си Ти и единородният Твой Син и Светият Твой Дух, свят и пресвят си и великолепна Твоята слава, защото Ти тъй си възлюбил този свят, че отдаде Своя единороден Син, да всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. И Той като дойде и като изпълни всичко промислено за нас в нощта, в която беше предаван, или по-точно сам се предаваше за живота на света, взе в своите свети и пречисти и непорочни ръце хляба, благодари и благослови, освети и разчупи и даде на своите свети ученици и апостоли, като каза и гласно думите на Исус Христос от тайната вечеря: вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. При тези думи на тайната вечера Исус Христос раздава от хляба, който е разчупил. Преди това, сега свещеника казва също и чашата след вечера взе, като каза и гласно думите на Исус Христос: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. И за многия изливаемая во оставление грехов. Амин.
се връща хората. Тихо сега казва свещено служителят. И тъй като възпоменаваме тая спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, триденното възкресение, възнасянето на небето, седането отдясно и славното второ пришествие, гласно казва, тези твои дарове, от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. Хорът тихо сега ще запее песента «Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и Ти се молим, Боже наш». А свещенослужителите четат тихата молитва. Още Ти принасяме тая словешна, словесна и безкръвна служба и просим, и молим, и умоляваме. Изпрати Твоя Свети Дух върху нас и на тия предлежащи дарове. Агнеца казва и направи Твоя хляб драгоценно тяло на Твоя Христос. Амин. Като кръстообразно благославя, също така и към чашата. А това, което е в тая чаша, направи драгоценна кръв на Твоя Христос. Амин. И благославяйки дискуса и чашата заедно, казва, като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин. И тихо продължава да се моли, за да бъдат на тези, които се причастяват за бодрост на душата, за опрощаване на грехове, за преобщаване със Светия Дух, за наследяване на Царството Небесно, за дразновение към Тебе, а не за съд или за осъждане. Още Ти принасяме тая словесна служба за починалите във вяра, праотци, отци, патриарси, пророци, апостоли, проповедници.